И какво тази вечер няма мога да играя на лигата? Или аз се прибрах, бях на гости и се прибрах малко по-рано от гости, за да мога да играя тази вечер лига да стримвам. Малко по-рано гледах се прибера, за да мога да стримвам. Ако не знае как се е писал Лебронката преди малко е за вас. Какво правим? То не знам. Май няма флейм в игра. Това какво е къстъм тук? Що играе къстъм с К7 този? Какво направя? Къстъм с вилари да пусна. Урф, урфа дали работи? Ай, имаш преди урф къстъм. О, не, къстъм с вилари няма да правя. Това съм го правил последно преди много време и свърши доста зле. Ще има хора да тролят и развалят всичко. Един не искаш да левка играеш нарочно да държи в играта. Имаш един маляк, дет не искаш да левка и не държеше вътре в играта. Това съм го правил много давно последно. Как мога да играя? Маляка стоеше в това, буквално. Ходлинг биткоин, виж как се пише. Какво означава това, знаеш? Ходъл. Нали си биткоинърка? Ходъл. Явно не си ходлерка, явно продаваш. Защо? А защо тук ме приема тук не? Къде играем ранкет соло ду? Малко си лоба, брат ми. Ходъл биткоин не мога да ти вляя в лобито, брат ми. Аре бе, за какво се прибрах раунд тази вечер да играя? Искас ли едно в едно? Аре да е. Да, едно в едно, брат ми. Едно в едно. Учето искал да играем едно в едно. Ще играем нещо, но не играем. Искас ли едно в едно? Той е някакъв циганин това, с това правиш пръсна с древно. Нещо против циганите ли? Да. Що? Ти нещо против, че аз е нещо против циганите ли? Ева, ти пръсна до парката, братко. Я да видим, е. Е, не съм... Не сам циган. Какъв си е мой? Това би окал някой циганин. Ако не беше циганин, нямаш да кажеш, че не си циганин. Съм играл едно в едно доста години. Едно време доста турнири печели, веки знаеш. Мога да той загуби трейда на меле, смятам. Включих втората брада без да го знам. Имаш ли маляка е така преди? И знаеш кога играем едно в едно, това ми се чу на едно в едно. Бих го и не излезе от играта. Нарочно, да им правим ръсно. И не може да се проведа турнира. Това правим турнир, който ми е здрав. Сега представяш да не излезе от играта. Ще е скандално. Да продължи да цъка вътре нарочно да ме пребе. Той ще цъка до Нексус. Ехи, еш колко инвайти. Гледай колко много хора искат да играем едно в едно. На кой да приема? Явим кой има най-якото име. Падам си пол, то нещо с къкури, предполагаме. Ай, просто другички имат много тъпи имена, то сме най-яко име, за това ще време няма. Как? Дай, аре. Ще да приема някъде друго дело, като не тук не. Какво да вземам? Ушан. Но, what the fuck, това ще няма и тук ли ще излее, какво? И аз увърся с Ушан. Че ти спава по как, understandable. Няма нищо лошо от това. По-добре спаваш по как, отколкото по баскус. Виж ми се бъде да се лягам. Видях ти съм, благодарят за 28 месеца имам лукс. Акшели 19 и народ, това е скандалното нещо от двете по-скоро. Ева Таджи, добре се завърна отново в куба на мъжеца с едри тест. Wolf, Wolf Soka. Олаф Б... Ай, ще приемем на Олаф Бесния. Олаф Бесния бяс. Найс лоби, бро. То драфт пик ли е направил с банове, брат? Ай, беги от тук, човек. Пиле на грил 123. Уф, сока искам да приема. Ай, на ходлинг биткоин, но той е неговото лоби на работи. Той е направил драфт пик, брат. Падаш се. Дай, пускай ги, Сашко. Маре, пускай де.
Can you start the game? Sat. Я им си Март Турчака, гъл. А, колко хора маха канят. Колко човека гледат? 500 човека Вики ни гледат. Виж, ба да кажеш здрасти, покажи се. Що? Викито, вижте колко е странно се покажа, гайз, да ви кажа здрасти. Аз съм водопроводчика. Аре, пускай, бе. Пускай, бе. Не мога, еми. Доста жалко. На ходлинга да правим 5-5. Не знам дали мой да правим 5-5, бро. Май няма нищо. Е, то мой да пусне. Кът ви не моите, това му че я пусна. Какво да взем? Играх Draven и тако сега. Искате ли мейдж някакъв да играем? Знаете ли по-искам да игра? А, да е Лепланг на Грасп. О, да. О, що нямам скина на Лепланга, мой. Ой, то се най-якия без това. Ето е най-якия скин на Лебланг и без това между другото. Трябва да взема Игнайт на Лебланг, а не Екзо всъщност. Лебланг ще е кари. Това матч не съм сигурен колко ще е добре за мен, ако трябва да съм честен. Не знам каква магика съм максвал на Ада Лебланг. Ставаш своя пана от... Арам Орн пасива има CD. Давай ти ще си купиш като имаш 3K God, бе. Ще вземеш целия айтъм. Играта ще приключи. Орн каунтер му бяха ада керрита, които мога глад фарнат. Доколкото помня преди ти играха на фаната доста. Може да купиш Warmog на Арам Сорна? Можеш, да. То май вече тотално се чупи всичко, гайс. 550 човека гледат стрима тази вечер. Много жалко, че толкова разочаровани ще останете. Бих играл покер и бих играл казино, но аз съм гайс против тия неща като цяло и най-вече не искам да ги промотирам на вас, защото вие гледате стрима, просто да ми подражавате, сещате ли са и съответно ходите да играете, вие казино потенциално се развалите живота и така. И какво тази вечер няма мога да играя на лигата, или аз се прибрах, бях на гости и се прибрах малко по-рано от гости, за да мога да играя тази вечер лига да стримвам. Малко по-рано гледах се прибира, за да мога да стримвам. Рад, крънкер е енгъл, май наистина. Крънкер. Да е рест на лигата, за да мога да маканите нов, но мисля ли, че това е проблема? Добре, нека да пробваме. Това какво ми дава? Това нищо не ми дава, аз няма се да го максвам това. Ми е кулдон на това си казвам, майта ми се дава. Чил, бро. Да, тя тъпи толорния юзнес. Събирам голд просто сега. Холи шит. Чето не е никак да откъм демидж. Орн е факин юзлес, май. Колко му е кулдаун това? Някой каза, че това има кулдаун. А да, има 2 минути кулдаун, верно. Тя играе на Q-макс. Да, май просто трябваше да взема Ада керри герой. Той герой май просто юзлес. Скилва, монес ли? Да. Това е трус, още кой да го кажеш. Това какво прави? 20 Adaptive Force, това ще го запазя. Герой е адски излез. Окей, скелваме. Окей, всъщност, скоро ще имам пари, ще имам скоро това. След това ще се сбия чак. Тогава няма да се сбия просто. Взех излез герой, гайз. Аз след този ексир ми дава скил за лево, такова така ли, това не го знаех, окей, окей. Окей, кой компонент да се взема, нека да видим. Аре, това ще се вземем. Ха-ха! Няма майта ми! Не знам какво да взема. Героя ме е пис юзлес, искам да играя на керри герой. Той няма играя в повече тъпи юзлес герой при живота си. Е бах ти тъпия герой, усещаш се адски зле, буквално. Просто юзлес, искам да играя на керри просто. Писляло ме би брат. Е то не е трудно, аз играя бах ти безполезният герой. Само на керри ще играя. Не едно фено вече до края на живота си. Това ще го запомня, това е good lesson, honestly. Трябваш да един древен да го коучна това момче. Само че няма Руни, wait.
какво взимаме. Това е моят герой за нов принцип. Моите герои за нов принцип са Дрейвън, Лушан и Калиста и Тристана. Значи това са героите, които играх за нов едно преди, да. Да, Орн преди беше силен, като го играх между другото. Преди Орн се играеше с... Ай, тя Калиста беше банната винаги тия герои. Преди Орн се играеше с стария Гардиан Хорн, който беше по-брокен от този. Той взе 3 номер, честно. Той матч бе доста плевал май за него. Той играе с Сноубол. Това е единствено нещо, което е по-такаре, трябва да дължа мейби. Чай, що умнах с този герой. О, аз си wait, игра с грешните работи отново, ама нищо няма че не. Аз игра с грешни съмънърки, забравих да ги сменя с цялото дея. О, това е толкова дея, да е. Кво му взем този път, я чая да помисля. Нещо useful for sure. Не, игра та, прости отново. Да, аз знам един от тия герои, които казах от дея, че обича на игра, принцип. Ще пробвам другия ми герой. Само съмънърите си оправя. Игнай, че взема на уша, на екзост, игнай, ми ще играех на уша, ако не греша. А на древна играех флаш екзост. Да, това е файн. Окей, Лушан vs Лушан екшена. Mirror matchup. Не знам той да не ми гледа стрима. Или е на рандом. Вижте, едно в едно максваше W на Лушан, ако не греша. А, не помня, май слагате точки, не помня вече. Добре, да взема портала. Брат, не взех портала, забравих да взема шибания портал. Човек, не съм играл шибания рамки. Трета игра подред мисля, че забравям да взема портала. И той вече там има кемпи човек в раст. Бати булшит играта част. Много са ги пребали тия тъпия рамки. Едно време нямаше портали, имаше по-хубави айтами, взимаш си айтама и това беше. А сега вече са ги направили с хиляди глупости човек. Пах ти простият. И аз съм станал доста слаб май на едно в едното също. Не съм ги играл тия герои. Благодаря, че гледахте клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от GamingGear, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBronTech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.